Лили Иванова е пълна глупачка, защото се довери на лекарите. Не всеки знае, че Лили Иванова претърпя ужасна катастрофа, която почти я направи инвалид и прекара 3 месеца в инвалидна количка. Лекарите не само, че не помогнаха, но и напълно съсипаха ставите й. Лили Иванова похарчи над 100 000 евро за лечение на ставите, но всичко беше напразно. След само един курс на моя препарат, Лили Иванова успя да прави на крака и да се върне към нормален живот. Ако сте вярвали на всички глупости, които ни разказват лекарите, значи сте били наистина наивни. Хората, които страдат от болки в ставите, може да не ми вярват, но ще ви науча на единствения начин да решите проблема, а ако не ви хареса, няма да ви спирам. В крайна сметка, вие сте тези, които страдат от болки в ставите, не аз. Повтарял съм това безброй пъти. Тези, които лекуват ставите с хапчета, са пълни идиоти. Страничните ефекти на хапчетата са толкова сериозни, че ще ви отведат в гроба по-бързо от всеки артрит или остеопороза. Ако сте над 50 години, трябва да разберете, че ставният хрущял и междупрешленните дискове вече са износени. Запасите от синовиална течност, която намалява триенето между костите, са почти изчерпани. Тези запаси трябва да бъдат възстановени, а да се лекуват ставите с хапчета е като да се лекува апендицит с аспирин. И мисля, че вече разбирате. Създадох нова формула на натурален препарат, който напълно премахва болката и започва да възстановява увредените стави отвътре. Нанасяйте този натурален препарат само веднъж дневно, според инструкциите, и завинаги ще забравите за възпаленията, остеоартрита, острата болка, сковаността и подуването. Ние сме лидери в продажбите и досега над 100 000 доволни клиенти от Румъния са оставили положителни отзиви. Можете да закупите този препарат и за вашите родители или роднини. Той помага за окончателното премахване на болките в гърба, шията, коленете и други проблеми без скъпи хапчета и масажи. Ако гледате този запис във Facebook, натиснете бутона, за да получите повече информация и ще бъдете изненадани колко лесен, безопасен, бърз и най-важното достъпен е този продукт. Ако не вярвате в нашия метод на лечение, продължавайте да страдате. Скъпи приятели, аз просто създадох най-ефективния метод за лечение. Зависи от вас дали ще го използвате или не. В крайна сметка, вие сте тези, които страдат. Аз вече излекувах ставите си на 9-10 и 1 година се чувствам отлично.